Здравейте, братя българи! Днеска отново сме на път. Имаме да намерим някои неща. Да ви покажем, да ви разкажем. Една страхотна история. И да видим какво ще се получи. Нали? Всичко е въпрос на късмет, на знание и умение. Освен че ще ви разкажем една страхотна история, ще ви покажем точно местата, където са случили, защото ние Айтоския проход сме го показвали друг път. Нали? Но свързан Айтоския проход с това място, наречено Бървиме към Айджидере. И точно там е завършила една битка, за която ще ви разкажем по-подробно. Ще видите местата долу, ще видите подмори, ще видите доста неща, които, ако имаме възможност, ще ви покажем да видите през какви трудни места са минавали хайдутите, как са спускали по скалите, как са изкачали, което е наистина нещо много трудно за изпълнение, но нашите прадеди са били от Чилик и Каиш и няма как нещо да ги спре да отвоюват българската свобода по един или по друг начин. Това е, започваме да видим какво ще може да намерим и да покажем. Здравейте, братя българи! Днеска сме на едно много особено място, където Вълчан войвода и неговата вълча глутница са направили нещо много значимо и много героично. Тъй като Вълчан войвода е дошъл вече до гуша на султана с тези негови безконечни обири на хазни, избиване на беби паши, които са развилняли и така нататък. Да почнем от самото. Султана нарежда на великия визир да направи така, че Вълчан войвода, както го наричаме ние. Какво ще струват, какво ще правят? Великият визир му казва, че има две войски по 2000 души, които са пратени за да уловят или да затрият Лутница и Вълчан войвода. Султана обаче е непреклонен и казва, ще изпратиш други. Може да не е такава голяма войска, но ще избереш най-добрите от войската и ще назначиш някой, който е много умен, много кадърен, нали, да свърши тая работа. И след дълго умуване, цяла зима са геченят напред-назад и накрая визира възлага задачата на Арнаутина Алтън Енвер, на който събират пест. Този билюк е бил избран от най-добрите, нали, за него време там. От войската, солмачкадъри и разни там бабаити.
И казват на ще правиш, който ще струваш, трябва да докараш картоната на Каракурт, Дирикурт или Вълчан Войвода, както му викат георите. И така и става. Още началото на пролетта, началото на април, Арнаутина, Алтън Енвер, застава на Айтоския проход и дели този билюк на две. 250 души остават от източната страна, 250 застават от южната страна на прохода. И започват да чакат, когато влезе Керван, пък нали, хазна, нещо да чуят. Армежи да чуят как нали, хайдутите атакуват Кервана и да го ударят от двете страни, за да може каквато и да е чета, каквито и да са хайдутите, нали, това нещо да им бъде за последно. И Вълчан Войвода през това време е около Ерамаская и има нали, тапиите от Караемин, Катябина на Султана, който казва, че края на май, началото на юни ще мине хазна през Айтоския проход и му дава всички там нали, необходимите неща за колко ще бъде кервана, как ще бъде и Вълчан Войвода докато тръгва към Чалахавашкия проход, бил е на Карадере, атакува там хазни, по море обира една хазна, която е пратена към Цареград с едно чектерме. Обира една хазна, която на Чалахавашкия проход. И когато е вече на Ерамаская, съгледвачите му, вече е края на май, когато съгледвачите му се връщат и казват: Войводо, работата не е добре с тази хазна. Голямо вардене, голямо нещо има. Нали, срещнахме се с асиатаци и това значи стои голяма войска турска от едната и от другата страна на Айтоския проход. Стоят там на стан, малко настрани от прохода, обаче тъй като доста време стоят, нали, бият на очи и нашите ятаци са ги видели. Нали, явно, че войската, която е пратена заради тези хазни и може би специално заради тях. Вълчан Войвода няколко дена се отделя така, умува, чертай си на това на пясъка, 30 чудеса, нали, и самай как така да направи, че хем да обере хазната, хем да удари този билюк, който е пратен за него. И какво изумува? Една нощ той дига четата и тръгват към Айтоския проход. Обаче тръгват първо през проход от страната, от южната страна на прохода и слизат точно излизат над този билюк от 250 човека, където се командва от Ендрисага, който е дясна ръка на Арнаутина. А Арнаутина Алтън Енвер е от източната страна с 250 души. И Вълчан Войвода и съгледвачите му започват да следят много внимателно какво правят, какво атакуват турците, къде са, как са им постовите, какво са направили, къде им е нали, стана. И когато разбират, че турците, особено над вечер, започват да се охлабват, като вече падне тъмнината, налягват, остават само няколко часа и Вълчан Войвода дава команда четата отдалече да огради целия стан и само с ножови и с ятагани, с саби да
направят така, че колкото може по-тихо, без да се дига, без да се гърми, да, нали, да се дига врява, за да не може, все пак те са много надалечи от другата страна, нали, на прохода са другите турци, но да не се чуят, да ни дойдат на помощ. И когато пада, нали, мрака, в стана има десетина огъня, които горят, нали, там има покрай тях часита, но някъде към полунощ, когато вече и малко след полунощ, когато всички вече са отпуснали, когато нямат, нали, на хабери, никой не му идва на акъла, че някой може да атакува такава войска, нали, и точно тази войска, която е подготвена от толкова добри, нали, турци. И тогава Вълчан войвода дава знак и вълчата глутница, точно като вълча глутница, която напада стадо овце, навлиза вътре в стана и започва невиждано клане. Турците, които са по разни шатри, които са, нали, налягали където и намерят, започват да бъдат клани жестоко. Тъй като хайдутите са 300 души, а турците 250, клането много бързо, хайдутите взимат превес и почти без да гръмни пищов и пушка, изненадани, сънливи, хайдутите успяват да изколят всички турци до един. По някаква случайност ранени остават двама турци, между които е и Ендрис ага, който е разсечен през гърба, но все още жив. Вълчан войвода го измъква до един огън и почва да го разпитва, да каже за какво става въпрос, какви са, за какво са тука. И тогава агата започва да говори, защото Вълчан войвода му казва: или тръгваш да хуртуваш, или тъмятам в огъна, както си така, и жив ще опека тук като чеверме. И турчина започва да създава, започва да казва, че от другата страна също има толкова турци, начало с арнаутина Алтън Енвер, който, нали, този билюк е пратен от великия визир с нареждане на султана да бъде хванат жив, ако може, или пък кратуната да бъде занесена на Кара Курт или Курт, на нашия Вълчан войвода. Неговата чета, вълчата глутница, да бъде разбита и по този начин да се приключи с тези набези, с тези грабежи на хазни и така нататък, от които страда цялата империя, султана и така. Вълчан войвода събират всичкото оръжие на турците, взимат всичката храна, която е, нали, там за издържането на тези 250 души, и връщат се отново в гората. На място, където един голям подмол, складират това оръжие, храната, остават двама-трима души там да вардят, и цялата чета яха конете и от към страната вече на селото Дели Хюсеин и Кара Асан минават, и да бъде по-отдалеко, и съгледвачите са много напред, да могат да видят, нали, точно къде са другите турци. Хайдутите яздят през целия ден през гората и вече наближават това, но започва късно по Дерекиндия, започва, нали, пак така леко да се смърчава, и тогава един от съгледвачите идва и казва, че
някой турчин или от тези, които са били на южната страна, се е отървал и е отишъл при Арнаутина да му каже какво е станало, или пък Арнаутина е пратил някой да види там нещо, да говорят с Агата и е видял избитите турци, и турците вече на този Арнаутин, Алтън Енвер, са хаберли, че тук наблизо някъде или там са действали, е действал Вълчан войвода, нали, с вълчата глутница, и те вече са хаберли и застават, заемат отбрана, отвояват, отрояват чесита, всички вече са с насочени шишенета, пиштови, готови. И Вълчан войвода разбира това нещо, че ако атакува, ще има много жертви от хайдутите и е възможно, нали, да разбият четата по този начин. Нищо, че ще действат в тъмнината. Затова Вълчан войвода връща, нали, четата, минават и се качат на самото било. Навързват надалече конети, и тъй като знаят много добре мястото, Вълчан войвода разполага четата от двете страни. По 150 души от лявата и от дясната страна на прохода, и започват да чакат, защото всеки момент се чака да премине хазната. Турците стоят така цяла нощ, цял ден, нищо не се случва. Минава още един ден, още една нощ, след това още един ден, още една нощ, и просто няколко дена и нощи сидят на тръни, но нищо не се случва, нищо, нали, няма хайдути и така. Това нещо всичко, да стоят под напрежение, да стоят, да не могат да спят, да очакват постоянно, че, нали, ще нахлуят хайдути, че ще избият някои, нали, повечето от тях и така нататък, води до малко или много до дезорганизация на турците, и този дух, който е, всеки почва да се събират на групички, почва да говорят, че как така с лекота са избити 250 души, кое им пречи сега тук, където са 250 души, също да бъдат избити. И докато умуват, задава се хазната с пазванти, с каруцари там, с, нали, бигирджи, и хазната, тъй като е рано сутринта, потегля и някъде по Икиндия вече навлиза в прохода. Вълчан войвода стои с четата, нали, на самото било, където са скалите, където, нали, е най-удобно, нали, за атака, и чака. В този момент Алтън Енвер прави една генерална грешка, вместо да стои долу, нали, и да чака, където му е най-угодно, където стана е добре, нали, организиран и е направен избрано е място, той тръгва с кервана, за да може да предотврати евентуален обир на хазната, но много от неговите казват, че просто четата, която е ударила другия билюк, сигурно вече е далече и няма как да стане. Най-добре е да се тръгват за Цариград. Но той казва, че не може да тръгне без главата на Кара Курд или Курд, защото султана и великия визир могат да му вземат неговата глава за неизпълнение на тази поръчка, която са му дали, тази заръка. И тръгват. Така правят, че турците, начало с Алтън Енвер, тръгват най-отпреди на кервана с умисъл такава, че ако атакуват хайдутите, нали, кервана, за да може те да отговорят, да отвърнат, ако може кервана, нали, да се хазната да се отърви по някакъв начин. Но това също е много голяма грешка, защото хайдутите от двете страни по 150 човека, това са 300 изстрела веднага. Нали, първи залп е 300 изстрела, втори и трети залп с пиштовите още стават 900 изстрела, което тези 250 души да се отърват, поне половината да се отърват, е почти невъзможно.
И така и става. Когато навлизат в капана, направен от хайдуците, вълчан войвода гръмва по този алтън енвер, но в момента на гърмежа един от пазвантите му минава пред него и улоуто перва в гърдите пазванта на алтън енвер. Той пада, чува се оглушителен залп на хайдутите, след това втори, трети, настава улелия и изпопадат много турци, почти тези, този част от билюка 250 души, са останали само 40-50 души читави. Много ранени има изпадали, които се чуват векове, ревове, стенания, и тези 50 човека дърпат назад през кервана и тръгват да се отърват. Хайдутите, които са били от долната страна, също, които са заградили този чувал, който му правят този капан, започват да гърмят, убиват 10-15 души, но алтън енвер с 30 души, 30 и няколко, 2-3 души, успява да се измъкне, нали, през това, оставайки хазната и всичко. Хайдутите избиват всички бейгерджи и там пазванти на това, взимат хазната, взимат оръжията, нахвърлят всички трупове в дълбоките каньони и дерета и изнасят хазната и всичкото оръжие в подмола, който и се съхранява, и предните оръжия на предните турци. Но докато това нещо става, вълчан войвода с стотина души, някой пише, че са 150 души, с Михо Кафталията, с Пиро Димитър и още 150 души тръгват да преследват тези отървалите се турци, защото да няма кой да каже какво е станало и какво е свършено. Тогава, тъй като турците тръгват и точно имат голяма преднина, докато, нали, докато се разбере какво е станало, докато се събере четата и отдолу, които са били хората на Слави Борна, за да кажат, че 30 души успяват да се измъкнат с това коне, взимате са там от кервана и са отпилели в северна посока. Тогава вълчан войвода с тея тръгва да ги догонва и тук, когато идват през Зайцовския проход, тръгват точно по тази, по реката, тук река Камчия, и пресичат през един мост и идват точно да сечат, да преминат през този гичит. Тук през този гичит, като излязат, отиват в село Сладка вода. Оттам има друг гичит, който вече, нали, могат да излязат и да отидат в турски села или дето има турски друг гарнизон там, към Варна, може да да могат да се отърват. Но вълчан войвода, тъй като са гледвачите, нали, са тръгнали малко по-рано, виждат, нали, на къде отиват турците, макар че да са, имат голяма преднина, вълчан войвода ги следва неуморно и когато турците тръгват, стигат реката, тръгват да търсят мост, нали, къде е за пресичане, вълчан войвода минава от другата страна и тук горе, където е гичита, тук горе, ето то се вижда от тук, къде е между скалите, където има този голям пролом между скалите, вълчан войвода успява с хайдутите да ги приварди. И като ги вижда, че отдолу, вече в низината тук от реката, вече тръгват да сечат този гичит, хайдутите се разполагат на тези две скали, на този пролом от двете страни на скалите. По 75 души и чакат, нали, турците да влязат в обсега на шишенецата и на пиштовите. И не очаквайки това нещо, турците бързат, конете почти са в тръс, нали, без да вървят ходом, гледат, нали, да не бъдат застигнати, остават, нали, дадени
турци малко по-назад от тях. И когато виждат, че нищо няма, всички се събират и вкупом тези 2-3 души, 35, тръгват да секат гечита. Когато навлизат е там в тясното, където е между двете скали, хайдутите ги атакуват. Още с първия гармеш, изпадат повече от половината, с втория и третия гармеш всички турци са повалени. Попадват от конети, има 7-8 души ранени, между които е и този арнаутин Алтън Енвер. И когато Михо отива и му казва, единственият, който знае, е този. Нали? Трябва да му, нали, да го така да направим, че той да каже, и другите вече няма какво да кажат. И тогава Вълчан войвода съблича гол арнаутина Алтън Енвер и казва, или казваш, или почваш да говориш, или шита окипазя. Нали? Първо ще извадя очите, после ще отрежа езика, после ще удера, още докато си жив, ще удера жив. Нали? Или почвай да казваш, или на ония свят ще отидеш окепазен. Имаш, нали, избор. Или кажи и да ти отсека главата, нали, одма, да си отидеш като, както му трябва, като воин, или ще окепазя и ще оставя на гаргите и на псетата. И след кратко, нали, такова двоумение, арнаутина Алтън Енвер вече създава и му казва каква е била цялата тюрлия. Как султана нарежда на великия визир, той намира него как с най-верните, обучени, най-добрите хора да направят това, което са мислили. И Вълчан войвода го изслушва и след това му казва да застане, нали, на колене, за да може, но казвайки това, Алтън Енвер се олюлява и пада на една страна и Вълчан войвода мисли, че е загубил, само остава в несвяз, но Алтън Енвер е умрял. Умира, но Вълчан войвода въпреки всичко мрежи картоната и слага я в една зобна турба и казва на Михо Кафталията да отрежат картоните на другите двама, които са, и да ги оставят в самия гичит, да взимат конете, железата и да тръгват. И когато всичко приключва, Вълчан войвода тръгва към прохода и когато събират всичкото оръжие, взимат хазната и тръгват към Ярамазка я да я прибират в подземията в Удаити, на този проход, който е към Аккьой, Белово, виждат наши керванджи, които отиват отиват към Цариград. Тогава Вълчан войвода дава на този, който е водача на керванджиите, им дава тази зобна турба и му казва, когато отидеш, когато минете през Цариград, нали, тази зобна турба трябва да стигне до сараите на султана и да му се предаде. Знаейки, че това нещо е много опасно, им казва, ако това нещо не се случи, повече няма да минете от тук, повече кервани няма да прекарвате, а всичките като минете ще бъдете избити. И керванджията, водача, който е, се съгласява, взимат зобната турба и отпиляват. И Вълчан войвода продължава към Ярамазкая. Тъй като е имало хайдути от това село Сладка вода, а,
това село Сладка вода. Старото му име е Айджи Дере. И от това Айджи Дере е имало хайдути, двама души, които след като се прибират, нали, след разпускането на четата по Димитров ден, като се прибират, разказват на своите, нали, близки и на ятаци какво се е случило и какво са сторили с четата си, този билюк на Арнаутина Алтън Енвер. Много години след това, знаеки за това нещо, един от хората в това село, чувайки тази легенда или това нещо, което се е случило, този разказ, и тогава на едно дърво, тогава не е било, нали, вековно, но сега е вековно, нали, слагат паметна плоча, с която, нали, увековечават този подвиг на Вълчан войвода и Вълчата глутница, където упоменават, че тази плоча е сложена, нали, това дърво е посято от Вълчан войвода в чест на победата му над Арнаутина Алтън Енвер, която плоча ние ще я заснемем и ще ви я покажем да я видите. За много скептици ще им кажа, че аз не съм слагал тази плоча, и това дали е съществувало и да не е, това е в сърцата на всички българи, които и до днес почитат и знаят истината за Вълчан войвода. А тя е, че Вълчан войвода е най-големия герой на нашата родина България. А ние продължаваме да видим някои неща в самия пролом, да видим този гичит, да видим точно откъде, как, що, какво може да заснеем и така. За сега от тук толкова.
Показахме ви тук разни подмоли и разни козирки, където са застанали хайдутите, както тук, така и от другата страна, от източната страна и където са атакували турската войска. Оттатък от другата страна слязахме също с въжето по почти отвесен наклон и там вече слизането беше по-лошо, отколкото тук като изкачване. И тук намерихме малък такъв процеп между скалите, откъдето се изкачих отново нагоре. И така, ще минем и сега от другата страна да видим дали ще може да намерим нещо друго да ви покажем. Да. Ами, вижте нареждането както е тук. Може да видите като се наредят тук отдолу. Който и да мине от другата страна, от източната, направо е невъзможно. Задънват горе самия гичит, който е и който влезе в това В. Значи той е като У такова и свършваш. Тук те избиват, трепват тъй. Това е. Няма значение колко си добър, колко голяма ти е войската, който е пратил. Падаш на необходимите хора, падаш на хората, които могат да те пратят при твоя Господ и отърване и спасение няма. Това е, братчета, продължаваме напред. Е много лошо, тук е без въжи, абсурдно се качиш. Не можеш да се качиш тук. Ще стане бяло. То няма къде да стъпи, всичко са рони. Ето, това е вековното дърво, посадено от Вълчан войвода в чест на битката му в Айтоския проход през 1815 година и победата му над Арнаутина Алтън Енвер. Сега, тук малко ще таковаме, защото да не го отсечем и тези такова тук разни, за да не
унищожат дървото. Ето, може да видите табелата, която е поставена за целия разказ, който разказах, за местата, които обходихме. Вижте дървото, което четирима човека не могат да обгърнат. Голям кавак, вековно дърво, на което е сложена и табелата. Явно има все още истински българи, които се знаят историята и които искат всички да научат истинската история на България. Това е, нека да го видите, пък нека после разни скептици да разказват имало ли е вълчана вода, нямало ли, можело ли да е така или не. Доказваме ви го, вече става не 100, ами 1000 пъти. Така че редно е инсинуациите да спрат, защото на всички тези скептици и на всички тези главословци ще им се върне добрината в кавички, която правят стократно. Трябва да го знаят, защото Вълчан войвода, светеца Вълчан войвода, на никой не е пуснал аванта, няма и да пусне. Да, на никой не е простил. Защото героя Вълчан войвода, светеца Вълчан войвода е един единствен и е най-големия герой на България, колосът във българската история. За всички, които все още не са разбрали, намираме се в село Айджидере, старото му име, сега е Сладка вода. Който мине от тук, може да дойде да го види. Това е Варненско. Нали? След Дългопол, първата пресечка в дясно. Нека всички хора, направихме всичко възможно, махнахме брашляна да не унищожи това вековно дърво. Явно, че нещата са точно така, както ги казваме и както ги разказваме. Всеки може да каже, ама това, онова, важното е какво е на лице, какво виждаме, какво казваме и какво доказваме. Това е братлета за сега, продължаваме. Искам още нещо да ви добавя. Имаше тук възрастен човек, който вече не е между живите, сега ще да бъде на 120-121 години, който преди 30 години надоведе тук и ни каза, че той като дете, нали, е раждан тук и казва, че това дърво го помни такова каквото си е. Смятайте на колко години е дървото. Това искахме да добавим. Само